Рен ни изпрати своя Samsung S21 Ultra за смяна на стъкло, но когато пристигна видяхме, че това просто няма да е добър ремонт за него и решихме направо да сменим дисплея. Ето виждате, махаме разбира се гърба отзад и отваряме абсолютно целият телефон, за да извадим всичко от него и да го пренесем в новия дисплей, който идва заедно с новата рамка. Ето махаме и батерията. Това е оригиналната Samsung батерия, нея ще я пренесем. Тук виждате, това е новия дисплей с всички лепенки по него. Това е оригинален сервис пак дисплей от Samsung, който си лечи, че не е отварян и не е ползван никога преди. Виждате още с найлоните по него и нека започнем работа по пренасянето. Тук слагаме вече дънната платка, слагаме съответно и долната малка платка. Щипваме всичко по местата им и завинтваме обратно всичко да бъде както е било преди това. Вижте, телефона изглежда се, но никога не е пипан. Слагаме ново уплътнение на гърба и поставяме обратно капака на гърба, като разбира се го притискаме от всякъде, за да сме сигурни, че е прилетнал както трябва. Махаме лепенката на новия дисплей и може да видите, че телефона изглежда като нов. Ако имате и вие нужда от такъв ремонт, заповядайте в Zero по всяко време.